Така, здравейте хора, днес ще играем на болница с красове на начинаещ и на лесно, този път с главата. Окей. Да. Много гадно тъй. И започваме, надявам се клипа ви хареса. И... Да. Тук е малката разлика, че тук няма да минава през, нали, стаи. Тя. Те ли е през това? Видях къде е турбата, обаче... Тя скоро няма да замахне. Добре, минахме го налесно. Добре. Сега продължаваме на лесно. Добре. Тя е горе. Мисля задолу, майко. Ага.
И задолу си казах, ама сега е по-бърза от преди. Надолу е това. Майко, защо сбъркам горе с долу, бе? Нищо не сме събрали все още. Това е тегалото. Я още долу. Добре, ще пробваме зелено. Червено. Добре. Добре. Още една торбичка само не трябва.
това ще печелим. Ами хора, надявам се, този клип ви харесал. Ако е така, лайк, сабскрайб и се видим в следващите епизоди.